Продължава, дами и господа, една легенда на Димитровградския пазар. Постава, тарикат, пусти някаква хубава песничка, поздрав за Минди. За кой? За Бат Дропч. За Бат Дропч? Да, някаква така хубава чалга така за душата. Добре, сега. Коя ще пееш най-хубава? Е, те са много редко ги пеят. Хайде, някаква хубава така, да му зараза. Искаш бърза или бавна да е? Бърза да е така. Бърза да е? Да. За Бат Дропчот е? Хайде, пускай да чуем. Един специален поздрав за Бата Дропчот. Аре бе, машино, давай. Добре же. Бат Дропчот. Да се гледаш. Раз. Аре бе, той свърши такова. Дай, дай. Завърти го. Давай. Това на кого е тази песен? Текила, текила мога, тук ги изпина. Машина, джангъра продължава. Чака, идва от X Factor. X Factor ли е? Да съм на България, не знам откъде има. Дай, дай! Това кой беше, ба? Слава ли беше, Галена ли беше, не знам кой има. Имам ли те, ставам милионер. Не знам, мага, докарва едно камино. Направо муца, радвам. Ако някой мога да обърне камера, да видите как играя в момента, повече от нощ ще се тяскам. Дай, дай, дай.